Имам само един въпрос. Мъжете ни били по тройките. Добре де, аз не съм съгласен, обаче комплексарите като почнат да говорят, че розовото не ставало за мъжете. Здравейте, приятелчета, аз съм Веско и днес ще ви обясня защо не всеки цвят е за всеки човек и защо не всеки човек е готов за този ефект. Най-жа 3 Pink Foam. Влизаш и сменяш тона. Не чакаш цена, ти сам сезоната. Жаморант от квартала до върха. Без шорткът, без план Б, играе с хъс, не с късмет. И това се усеща във всеки един детайл. Да ви кажа, горната част е лека и дишаща. Държи като заключена врата. Стабилност в движението, свобода в кръка, мрежа и синтетика. Баланс не е компромис. Стоиш комфортно цял ден, без напрежение, без риск. Подметката. Отзивчива и връща енергията обратно. Стъпваш меко, движиш се рязко, всичко става точно. А цветът Pink Foam не е мек, не е тих. Това е стейтмент. Виж ме, без да казваш нищо на глас. Просто си ти. Това не са обувки за сейф игра. Те са за хора, които скачат първи, без страх, без спирачка. И нека да бъде ясно, тези няма да ти променят живота, но ще ти дадат онова усещане, че можеш да го направиш сам. А понякога точно това е иската, от която точно ти се нуждаеш. Ще ти кажа нещо, ако го усещаш, не дей да го мислиш. Влез в нашия вебсайт stredalco.bg и ги намери преди да са изчезнали. Най-жа 3 Pink Foam. Или играеш смело, или гледаш жадно отстрани.